Само трябва да се спа вся и всичко е 6. Той това остана. Сега клачето се кълчи, айде. Това е пикаещото момченце. Това нали има символа. Ще трябва да си взема на такова за вкъщи. Dando certo, você vai subir, você tem certeza? Graças a Deus, sim. Оле, това е бълдълколе. Те са много яки. Бълдълколе? Да. Кефът му заради цветовете най-вече. Не, малко пак ще изахвам. После ще го монтираш, ще ме изрежеш. Ще те изрежа. Сега ще върнем, сега ще върнем. Дико гледава ли си го едно време? Не. С мачовете и почва вече минават интервюта и сега ще върни, а не привърта. Върни, сега ще върни. Тук какви спинища? Бяло вино, червено, има различни видове. Тук някаква манджа беше. Ето ги картофките вече. Чай, че имам чистотата без да искам. Търпаната нещо това рязко се качи нещо. Значи сме близо. Тук кричи може да се мине, там не го... А да, тук се прави. Еле. Гофред, липса, фашка. И това го има. Бързо се откриват. Какво пише? Фон нещо си. Фон нещо си, добре. Тук много време мой човек да го гледа. Да. Дед ги спира и пеят такива случайни. Да спремен да пее, де. Това е галерията. Навътре. Тук какво сме? Побот? Не, снимам архитектура. И тук там е някаква шапка.
много задължително. Какво пречи да влезе? Делото Коледа къде е горе, на прозорец, къде бие звънец. Сега снимаш ли ма? Да, на здраве. На здраве. Много е яко. 95 кг ви пускат ли? Гледам си да прави. Да. Много е яко. Някой е по-гладен от мен. Някой е по-гладен от мен. А клип ли му прави? Да. Виж какво сладко си хапваш. Това изглежда много вкусно. Кръчмичката е топ. Много си сладък. Клипче ли ми правиш пак? Да. Или сладък съм, да. Ау! Я чакай да дойда по-към теб да гледам. Това е пред някаква самоширка. Младенце, къде сме? На Брюксел. Шапе. От тая спирка на метрото съм впечатлена и затова ще направим едно кратко клипче. Но не можем да снимаме, ние май не ставаме за влогари.
предпочитаме да си ги изживяваме нещата и не се сещаме да снимаме. Ами май тук беше интересно, това е нещо като така, но е отсреща. Край на включването. Чай си гледам повече в краката обаче. И за пореден път сме къде Котенце на Гранд Плац. Да. Днеска ни е четвърти ден. Малко промяна в плановете, защото Сонко имаше отново препятствия. Преди няколко месеца си бях щупила едвата крака. С нощи за малко да щупа отново единия. Днеска сме по-бавно ходене, по-малка разходка, повече хапване и пиване май ще. И поради тая причина ни отпадна разходката до Брюж. Ама какво да се прави, някой друг път. Сега си търсим някакво местенце да си хапнем. Поне от вчера попадаме на хубави места за хапване. Котенце, кажи сега къде сме. В Брюксел. Добре дошли в Брюксел. Какво знаем за Брюксел? Така. Нищо не знаем, че... Така, чакай сега. Първо, столицата на Белгия. Добре. Столицата на Европейския съюз. Ти е много добро. Мисля, че така ще го кръстим. И Белгия. той вика, така ще кръстим профил. Ето, имаме си име. Вчера надолу тръгнах. Ами, значи сега да сменим. Ние сега вървим нагоре. Добре, значи сме насам тогава, където сме били нагоре. Така, аз да кажа, като за влог, не че нещо, ама там какво беше? Здравейте, скъпи последователи, бъдещи и настоящи такива, които това няма. Демек, здрасти, мамо и тате. Това е Соня. От тук нататък, ако се качи нещо в интернет, че е трагично. Надяваме се до 10 години да дигнем левел. Няма да можем. Няма да успеем да дигнем левел. Но въпреки всичко, пак стараем се. Гимбали, работи, дронове, автоматични фотоапарати и работи, и то се не става деба. Майка, значи има някакво проблем. И всичко от първи доба обаче. Така, връщаме се към началото. В Белгия сме, в Брюксел, съвсем случайно. Брюксел казах, нали не Белгия? Брюксел, столицата на Белгия, на Европейския съюз. Също така, столица на комиксите, освен всичко останало. Много симпатичен град, много хубава архитектура. Сега ако господина ма да кажа, ние изобщо да се стараем, това ни е първи опит. Така че ще се опитваме да надграждаме. Столицата на комиксите казах, Тинтин, който гледа, сме в ВВТ. Народното място е тук именно. На нашия втори ден, дойдохме вчера. Не сме прекарали прекалено много време, чак към тази елхичка така. Тази е такава натурална.
какво ми харесва даже. Храната в Белгия, да си дойдем на думата, били известни с техните Belgian fries. Обиждали се, като кажеш French fries. Истината е, че това, което опитваме до момента, са чисти, обикновени, бланширани картофи, дори не подсолени. Все още не сме пробвали тези с различните сорчета, мощчета. Ето го и господин Терзийски. Друго, с което са известни, е шоколада. Да, шоколада е хубав, поне това, което успяхме да опитаме. И биричката само веднъж за сега. Чепихме преди малко вино. Цяло даже май сме повече на виното, може би заради времето. Но ще опитаме със сигурност автентична белгийска бира, за да може да сподели впечатлението си. Сега вече май се загубих. Ще ме приберат ли? Няма ли да ме приберат? Не знам. Така. Ето, човек си носи чадемче. Виждаме ли го? Така. И си води групата. От утре аз с един балон вързвам как по клипчета и Ангел да ме намира лесно, че ето сега абсолютно загубих представа къде е. Има едно симпатично куче. Мона, поздрави от това белгийско брюкселско куче. Без опашка и то като тебе, гучуче. Ето, това го казах това. Значи на всяко трябва да си наложи някаква глоба, наказание. Няма нищо, Ангел ще ми измисли мъничко. Понеже докато снимам клип, аз сега не искам да го прекъсвам, не мога да го напред-назад на камера, ще го правим по малко по-лесния начин. Заради уличните музиканти продължаваме. Една от забележителностите в Брюксел, кажещото момченце, която е... Тук съм. Не, ти си мъжленце. От това си е момченце, която, ако не се лъжа, е нещо от порядъка на 17-18 век, не по-скоро 18-19, както и да е. Да, сладко е момченцето, може да прикачим някой кадър там. Любопитното за него е, че много често го увличат, разбира се в голяма част от случаите тематично. Има над 100, няколко стотин екипчета има с различни тематики. Друга забележителност в Брюксел, Атомилмът. Това е един голям кристален модел на Ато. Не съм много запозната в детайл. Малко ни надалечко, не знам дали ще отидем да го видим, защото в близост до него няма нищо друго интересно. Но пък може да се пробваме. Но ще е най-вероятно утре. Влезнахме се в тази галерия. Лапси, няма повтарям, няма да изрязвам. Всичко ще е натурално, автентично. Дано да не го качим. Абсолютно! Не ще го качим най-вероятно, но ще го гледаме ние какво. Да. Ще го изпляскаме в YouTube да не смеят хората. Това ще ние няма накъде да се изложим повече. Нищо лошо не сме направили, какво толкова, нека да ни се смеят. Не виж какво е симпатичното това. Кое е всички? Украсите, ето тук. Ами ние подминахме симпатичната. Ето си. Хубаво си е в Брюксел. Това няма какво да се говорим. Друга забележителност. Гранд Плац е където е близо всъщност вече. Е много така. Между другото, знаеш какво казах докато няма? Че на всяко трябва да измислиш някакво наказание глоба. За да го... Трябва да те изпращам се тръгваш. Не. Много са ти глобите вече. Значи...
Пасаж. Това беше всъщност пасаж до Норд. Тук където сме в момента или някъде да го да влязем? Галерия беше извън. Добре. Не ги знам. Който е гледал YouTube влогове на колеги. Боже Господи, далеч сме от това нещо, правим го повече за забавление и да има какво да си гледаме след години и да си се смееме, защото ние обичаме да се смеем. Пиленцето от Брюксел. Ужас! Ужас! Оле, моля ви се, не го слушайте. Мамо, тате, извинявам се. Всъщност вие не знаете кои си, така че няма проблем. Ето, още една глоба. Станахме около 10 на вече. После ще ми измислиш наказанието. Тук не мога да няма Мона. Мона? Най-вероятно. Убеден съм това. Сега. Сега за всички от вас, най-вероятно за двама човека, които гледат този видеоклип, не може да има един-двама, които да не ни познават. Мона е нашата малка сладка кучка. Френски булдог и съответно като пътуваме и като си видим някъде нещо с френски булдог, било то сувенир, картинка, какво ще да е, винаги трябва да си вземе по едно, но обикновено не е по едно, а са по няколко. Тук може да има. Има пепел. Това е английски, да. Значи тук на няколко места видяхме вече френски булдочета. Английски има, но не са така много както на останалите места, на които сме били до момента. Има пепел. Пепел и Мики Маус. Значи наложително е шапка да си купи. Добре, шапка ще купим. Така. Виж колко хубаво украсено с тези подаръци. Това, което ми прави впечатление, че е много хубава и стилна украсата в Брюксел. Всичко е красиво, изпипано в детайл и хем ти създава настроение. Трябва да бъда честен, до сега не съм виждал коледна натруфена украса, защото тя колкото по-натруфена, толкова по-хубава. Има. Както и във всеки един магазин в момента, като го отбелязваш, има различна украса, но като ги погледнеш общо, всичките изглеждат добре. Което значи, че не можеш да притрупаш, така или? Може. Има някои, които са грозни, чочозни, не са съобразили цветовете. Тук основно всичко си е на венец от ЛХ, на основата на венец от ЛХ с червени златни топки и лампички. Нещо, което на мен супер много ми хареса. И ако трябва да сме честни, ако искаш да украсяш коледно и не искаш да сбъркаш, това е най-добрият вариант. Яки балони. Сега. Този влог ще го качваме без никакъв монтаж. Той без това не знаем как. Без да изрязваме нищо. Най-много, ако успеем да го съединим с някой друг клип. Нали така? Аз горе-долу май знам как. Това ще ми това приложение, но това защо сега трябва да го слушаме? Това ще го изрежем. Добре. Това беше в моят влог. Да. Така, значи от тук насетне заявявам публично, аз ще вървя, ще снимам. Да, мама, тате, свекито. То по-скоро ще е свекито, мама и тате го оставят. На тях ще го пустим. Само да кажем, целувки, много ви обичаме. Вие сте нашата вярна публика. Ще ни подкрепяте винаги. Добре, ако ще дай пак да минем и да излеем пак от другата. Добре. Той имаше някакъв страничен изход, може и там ако искаш да минем. Само да кажа малко, за да ме заболява ръката, така че няма да продължим много още. Ще направим някаква кратка пауза. Забравих си мисълта. Кажи, какво ще ми е наказанието за... Каквото е да каже, човек се е закъснял, така че. И добре, сега на 40 години може да се науча. Да. Ти за 40 не си се научил, за останалите 20 ли се научиш? Я да си направим тук едно кадрово такова. Да. Сега, кажи как да снимам, докато правим видео. Няма. Трябваше да има някъде. После ще снимам клипчета. Значи, загубена работа.
си е нашата, ама няма нищо. Важно е да е весело, да е забавно. И така. Човек, когато не пречи на останалите, какво ще е да се прави? Да се чувстваш щастлив, нали така? Дори да ми пречиш, няма как да го кажа. Винаги има как. Да. Ама мога да ти запреча още повече. Чак толкова надали. Няма да къде повече. Дай от тук да излезем, искаш ли? Ще излезем на някаква нова улица, непозната. Не, ще излезем на тази, пак излезем сред. Не, че много разбирам от архитектура, но пак казвам, много ми харесва тук. Някакъв... ето я Мона. Ето Монщо. Моно! Мишлонка. Гледахме се отгоре като луда, няма нищо. Аз съм свикнала. И ти така ще... Те ми имат. На къде? О, котка, уморих се. Чао! Много ми харесва окрасата в хотела. Викна ли асансьора? Викна ли асансьора? Това ни е балкончето. 2 врати към него. Долу е ресторант. Тази стъклена оранжерия. Това е Bye-Bye Room. Така, много хубава градинка и вече има много яки лампички, светят хубаво, приятно. Имаме и съседен балкон, който беше празен, по-добре. И тук отгоре имаше една двойка младежи над нас. Долу не са си превивали палмите, явно не са паднали толкова градусите, чакат силно сняг да се вали. Това е в общи линии нашето хотелче, в смисъл терасата на хотелчето. Аз излезнах да пина едно кафенце, докато чакам Ангел да си се изкъпе. Симпатично е. Тук гледка не мога да ви предложа кой знае каква. Ама е така начало да си кажем, че не ставаме за вулгари с Ангел. Но то е очевидно. Последно брюкселско кафенце. Сутринта, може би към 9 и нещо местно време, багажният е събран. Направих много кратко видео на терасата на хотела. Хотела вътре също е много хубав. Среден към леко по-висок клас, на такива достъпни цени, ако трябва да сме честни. Много чисто, много хубаво. Всеки ден сменят спалното табело, не само да го изпънат. Зареждат си с всичко. Кафенце, мини-бар, всичко си е окей. А дали ми хареса Брюксел? Да, хареса ми, хубав град. Коледните базари бяха много хубави. Имаше много интересни неща, всичко беше много вкусно. Не можах да питам обаче от техните картофки. Ама няма нищо, някой друг път. Градът е много хубав, заслужава си да се види, обаче не е нещо вау. Сега, ако трябва да го сравнявате първо с Рим, Париж, Барселона, Прага, средна работа, средна хубост. Имат си архитектура, имат си някакви красиви сгради, забележителности, ако трябва да съм честна, даже не толкова. Нямахме време да обикаляме музеи и такива неща, дойдохме за коледните базари, за греяното вино, вафлите. Макар че, ако трябва да съм честна, между техните вафлите, те вафла казват на тази въвъгълната гофрета. Другото, което на мен ми хареса лично повече, е лиеш. То е пак гофрета, само че с малко по-неправилна елипсофидна форма и ми е много по-вкусно, ако трябва да съм честна. Греяното вино има много добро, то греяно вино. Почти колкото моята коледна супа, някой път ще я покажа нея. Мрачно, влажно, но влажността в Дъблин ми беше по-приятна, ако трябва да съм честна.
Абе, хубав град е, заслужава си да се види. Сега не съм с впечатление, че нали, нямам търпение да го повторя, както при много голяма част от градовете, в които съм била, европейски, разбира се. За сега само в такива съм била, ако не броим азиатската част на Истанбул. Хубав е. Като цени, какво мога да кажа? Нормални европейски цени, основно за един човек ти около 20-25 евро. Биричките са между 5 и 10 евро, вече зависи от бирата. Така че за под 100 евро двама човека могат да се спокойно да си хапнат. Аз не правя толкова даже разлика между обяд и вечеря, тъй като то пренесено и също. Някой път вече, ако сме хапнали повече през деня, вечерта може да е нещо малко по-леко, като мисля, че третата вечер, да, предпоследната, бяхме в едно много хубаво заведение с много хубави бирички. Имаше тейстинг плейт, съответно взимаш си 4 бирички и ние тогава не бяхме и много гладни, си взехме някакъв мегамикс бирен, който е. Вътре имаше всякакви неща, което беше малко странно. Имаше топени сиренца, панирни калмари, като от Lidl, лук, паниран, някакви крокети. Абе, не всичко беше окей, но пък беше яко сега. В крайна сметка не бяхме гладни, остана си. Но пък бивата беше хубава, особено тази по-светличката. Те ягодови там сладки не са по моя вкус. Това е в общи линии. Че не ставаме за вулгари, не ставаме. Обаче ще си имаме един клип архив да си спомним някакви части от Брюксел. Айде, чао! Целувки!